Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карис Мод, където ще играем Педобер. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, че може да използвате и промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в Озон.бг. А сега ви пожелавам приятно гледане. Да, те не мога да си спукам врата като бял човек. Ау! Аз му направо го счупих. Айде, Педо, моля ти се, не съм бил от миналата година. Ако ме пуснеш, Педо, докато имаме рориш теле. Добре, не съм. Кола Ебола, какво е това име? Моля те, Паралакс. Еми ето Кола Ебола, каза ти го човек. Виж ги новите бял... скинчета, виж го това тарикат. Брат, не е пук. Вип скиновете са нови. Абе, кой пук за вип скиновете ти? Вип ли си, че да говориш за тях? Ми не съм, там е проблема, това е дискриминация. Ами има различни. Вип Макс са различни. Виж го сега това! Виж го! А това е перото бе! Човек, виж перото! Какво? Къде? Ново Педо! Трябва да видя къде е. Къде е? Ето го! А, боже господи! Боже човек, как това ще е Педо? Аз това не мога го различи от някакъв плеер просто. Нали? На баш има скинове в сайта си официални. Да, най-вероятно са добавили скинове и на перото. Виж го какъв е, бе! Да, аз не виждам нищо от Рори, честно ти казвам. Никъде не го виждам. Ето го тук горе. Не, не, говоря ти да се продава. Пред магазина, чакаш, чак, даваш и назад. Виж го какъв е грозен, бе. Защо е толкова зле? Защо е толкова грозен? Те са го направили буквално като някой педофил. Човек, виж, ау! Може да питам как ме хвана, като съм извън рейнджа, няма значение ми покусва. Ама той е слаб. Бива само двама човека, те всичките си правят капа. Да, той ме хвана, защото аз се плъснах в него. Знам. Горките медузи хванати са в клетка, чак сега забелязвам. Ох, паднах до трупъти. Здравей, мило мое монстърче. Е, едно момиче умряло от теб, все едно го предпазваш. Не ми пипай трупа, моля ти се. Гай, сега ще го прескоча. Ама той така изглежда по-висок човек. Въй... Един щеше сам да се нанижа на него. Полета му бяха направили една малка патчица да стърчи от него. Виж какво прави, виж какво прави! Чуваш ли се какво каза? Убива труповете и отива да кляка на тях. Чакай малко. Чакай малко, е. Виж, той ги помпи! А никой не му по какво ги прави. Ага, надува ги. Правим бебита. Кръстоска между Педо и Стич. Виж какъв си грозен. 10 секунди. Искам да го прескоча. А! Не прескочи го, бе. Еми един се опита тук, що и умря. Няма да го правя. Предпочитам да оцеля първия рунд. Айде! Помага, виж Педото! Педото е някакво много страшно. Къде, бе? What? Брат, това е брутално! Добре, направих си майко лице, аз си тръгвам от тук. Яс така. Мале... Така, как се скачаше на това? А, малко му факъпна. Яс. Тръгна. Ето тук при пейките да подскачаме. Не, трябва да си махне годзилката, факт, трябва да си махне годзилката. Трябва да намеря място да се скрия да си я махне. Човек, виж го, брутално е! Чакай да си махне годзилката. Ходи по различен начин, като серия на пиеце. Добре, хубаво ще го видя, ама как се махаше? Нямам никаква идея, аз такива глупости не си слагам. Да, ето хубаво сте. Ще сложа на цаки, да има цаки. А, не виждам нищо. Добре, на всеки къде си? При кафето горе. А, да, той бяга като плюшена играчка. Да, човек! Супер яко е! Знаеш ли на кой ми напомня? Кое беше едно мече убиец? Оф, не мога да сетя за филма. Или по-скоро не беше мече. Чъки! Чъки беше играчка убиец. Не знам. Ала мисля, че имаш и мечка убиец. Не съм сигурен. Аз следвам някакво. Мамичката ти! Какво се. Ицето ми даде 2069 точки! Ловче за теб, мен, жив и здрав да си! Монстра сам. Мръсна. Аз следвах някакъв, дето е абсолютно като тебе си е направил. И изведнъж ме заведе пред Педото. Аз те търсех, тебе се оглеждах и се блъснах сам в Педото. Човек, виж го бе! Мале, не, виждам, искам го. Да си поиграя с него, Чакай, ще го следвам него, за да се видя какво.
Видя ли тук защо какво стана? Би ли го прескочил, за да имам курица? Опа, опитах се. Ай, брат ми! Оле, това ако бях гледал него, майко, колко хубаво щеше да стане. Точно той брат ти, мизерника, го следвах и ме уби. А, виж къде се скрих. Акула не на тука. Аз тука се крих преди малко, Василе. И умря. Албинос акула. Ай, той иска да ми го докара, бе! Не ми дава, виж каква добра идея. Не, разкари се. О, перфектна курица, точно минахте на трупа ми, перфектно. То по мен не е по мен, добре. Не е по тебе. Не ме вижда. Значи този е по-нисък и по-дебел. А тази акула ще съжалява след малко. Мисля, че вече съжалява. Ама той май не може да играе. Брат. Ле. Това беше на косъм. Аз като олигофрен си намокрих косата, докато си мих лицето преди да почна и сега изглежда отвратително. Това трябва да го видя. Не изглежда уникално зле, изглежда все едно съм рош, аз мисъл съм... Акулата как го бейтна. Опа, здравей. Марко. Добре, аз вече се научих поне как да се качвам на това, което си ти. Преди това не знаех. Това тук е лесно. Да, не знаех как. Една минута остава. Хайде да си поиграем. Здравей, моя сладко плюшно мъче, ако те натисна, какво ще издадеш? Какъв звук? Само и такъв няма да бъде. Човек, виж го, ма той си гони акулата и не се отказва от нея. Виж ме мене, бе. И аз съм човек. Така както казвах, изглежда супер рушев. Брат не му пука, иска да хване бялата акула. Явно обича по-така морска храна. Нали? О, здрасти. Да, виж, не те гони. Отказа се от теб. Защо? Защото не си морско създание. За първи път виждам мечка да има желание да убие акула. Имам идея, смени си скина на нещо водно. Виж го, бе, той не може да се качи там. Смени си скина на нещо водно и веднага ще те подгони, гарантирам ти. Водно конче. Коя де водно и кончета, извинявай много. Еми, сигурно педлото. Не знам, айде, джи-джи! Къде е? Точно до тебе. Гигантска дебела бяла мечка. А, жив е! Добре, коя мечка взимаш ти, коя аз? Ти взимаш бялата или аз да взема бялата, казвай. Не знам, ти я вземи. Не знам, аз ще сложи двете. Добре. Гони ме! Не, аз мисля да си направя заглавието гони ме бяла мечка. Ей, така ще бъде, перфектно. Къде е бялата мечка, за да ме гони наистина, да не е кликбейт, ела тук. Атка. Само да не те убие тая бяла мечка. Добре, води се, че ме е гонила, така че не е кликбейт. Като кляка си слага и двата крака почва на четири крака. Чакай да го гледам. Е, добре, определено са направили хубави апдейти. Да, и нормалното педо си останало. Същите анимации, същите грознотии. Обаче ми харесва как тия хора, дето имат хубавите мечки, не могат да играят. Так, помощ, умирам. Къде си, монстре? Спасявам те! За тебе! Видях те, идвам! Ето. А, отказа се от мен. Да, аз го измамих споко. Примамих го. Окей, вече официално не е кликбейт. Слави са. Умират. Да, но знаеш какъв е проблема, аз съм слаб. Ти ли си това? Аз съм се качувам. Здравей, Васе, идва при теб. Не! Помощ! Между другото, не знам как ме хвана. Също знам как ме хвана, но не знам как теб не те хвана. Ооо, прецакам! Мама ти мръс. Айде! Паднах. Някой ми звъни по телефона. Това го най-обичам. Затова си го изключваш. Ангеле, муквай, снимаме още, изчакай малко. Мют. Аз съм сервера. Ей, дебелчо! Ай, някой се беше скрил в трупа на онзи бялата кула. Той не може да излезе от там. Здравей, дебелак! Ай, това е лошо вече. Ей, каква е тази мечка? Помощ! Ау? Пак падна! Брат, направо го съсипах, хей! Чупих ти кръста! Музики, бе.
Технически монстъра има 5 минути клип от смърт. Аз имам всичко топ. А знаеш ли какво значи това? 100% ще имам нещо прецакано в клипа. Не може всичко да се получава толкова добре. Пожелавам ти го, пожелавам ти го. А, не, да изсъкнеш да много нещо не работи. Айде! Кой ги пуска тя музички, бе? Джи-джи! Поредното оцеляване! Поредната смърт? Не съм. Так е страшната мечка. Не, обикновена е. Страшна е. А, не, чакай. Имаше страшна някакъв. А, някакъв се прави на пен. О, това тук изглежда грешно. Ангеле, затваря ръките след себе си, човек. Добре, стой. Да видя къде е педото, скачам. Не го виждам, влизаме в киното. Какво дава днес? Ами, Годзила срещу Кинг Конг, Годзила срещу Годзила и... Още една Годзила. А, педото, внимавай, монстре. Ама, не, мисля, че не знае как да се качи. Аз знае пак. Аз мисля, че знае. Дърпам, чао. А, тръгна за тебе. Върни се. Това прави. А, не, идвай след мен обратно. Върти се. Ела пак. Ела пак. Не мога, гони ме. Хубаво ме гони. Идвам пак, спаси ме. Как си отваря вратата? Спаси ме! Браво. Помощ. Ми спасихте, ама... Ангеле, стига си таваника, бе, брат. Ушите ми ще се разкървиват. Само това остава да ми кърви, бе, човек. Що, бе, какво друго ти кърви, бе? Брат, мухай. Стига с тия глупости. Аз правам глуката ми от двата клипа. А, не. Най-разумно. Само няма да го кътна. А, има късмета да не го кътнеш. Ще имам късмета да не го кътна. Ангела е мечка! Не. Говорехме си нещо, Василе. Така. Ангела? Защо си бяла мечка? Как добре, се убива? А, минаваш през тях, защото трябва да ги сгазваш. Бегай тук, е сега си скажвам. Ангел е слаб. Василе, ти от началото ли ще го тормозиш? Аз не съм толкова глупав. Ей, той уби трима човека, бе, афакътата, браво, бе, Ангеле, бе, браво, бе, Ангел. Радваш ме. Ангел, бяла мечка ли? Бяла мечка, гей, сега ще го ебавам. Ела, бе, турбалан. Чакай малко. И то, Ангел, като го гледам, не прави нищо особено, така че отивам при него ясно. Ето го. Ей, дебелчо. Ангеле. Шебек малък. Ангеле, дърпа за тука. Той. Къде си, бе? Ма защо след мен ходиш? Отивай след Васил малко, аз не те турмозя. Остави монстра, ей! Ето! Даун ти се! Ме остави. Ангеле, даун ти се! Остави монстъра! Чакай. Гери, как гони горкия човек? Отказа се. Ангеле, предлагам ти се! Е, хващи ти. Качи се по стълбите, качи се! Стига го привлича към себе си, искам малко към мен да ходи нещо. Тоя мизерник скочи без да иска! Брат, и така, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!